Здравейте с поредната порция въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Естествено, има много въпроси, свързани с това какво да очакваме от Ферари през 2020 година. Борис Георгиев пита директно, възможно ли е Ферари да си стъпят на краката, най-после да спечелят титлата или поне да се борят за нея. Също така Крум Митев много подробно така анализира конструкцията на Ферари, дали с избрания аеродинамичен профил на техните автомобили през 2020 година ще продължат да работят, какво ще се случи с задвижващата система, дали тази технология, тази техника, която те използват с две батерии им дава предимство. Изобщо какво можем да очакваме от Ферари, дали пък някаква ориентация към аеродинамичните конструкции, които имаха Мерцедес и Red Bull няма да е по-добрия вариант за тях и така нататък и така нататък. Естествено, това са въпроси, които си задават абсолютно всички. Това, което имаме като информация до момента, плюс датата на представяне на колата 11 февруари, е свързано с някои реплики, които бяха направени от страна на шефа на Скудерията Матия Биното по време на традиционния медия обяд в Маранело. Според това, което той поднесе като информация, Ферари ще имат сериозни промени практически във всички аспекти. Като се започне от задвижващата система, като той говори дори за промяна на самия двигател с вътрешно горене, на буталата, на камерите. Тоест, наистина много дълбока промяна в задвижването. Сега, дали батериите ще останат две, или едната свързана с мотор-генераторната група за кинетичната енергия, другата с мотор-генераторната енергия, с мотор-генераторната група към турбото и така нататък. Дали тези неща ще се запазят? Само можем да прогнозираме, но че Ферари ще се опита твърдо да спечели отново предимство в максималната мощност, това е, не подлежи на никакво съмнение. Те намериха формулата. Реално в последните 2-3 години Ферари е най-бързият автомобил. Аеродинамично, вероятно обаче, това, което също обясни и Биното, аеродинамично колата вероятно ще бъде по-компромисно конструирана. Няма да бъде толкова екстремно бърза направите, защото крилата няма да бъдат така свалени, няма да има тези профили, които им даваха в немалка степен тази допълнителна скорост направите. По-скоро ще бъдат направени достатъчно високо, така че колата да бъде по-бърза в бавните завои, в среднобързите, там където губеха през 2019 година. В същото време, според това, което достига пак до нас като някаква информация, Мерцедес ще се опита пък да намали челното съпротивление на своя автомобил. Може би ще загуби това огромно предимство, което имаше през 2019 година в завоите, но пък ще се доближи до Ферари, направите няма да са така безпомощни в опитите си да изпреварят червените коли, както бяха примерно на Монца или на някои от другите състезания през 2019 година. Дори с отворен DRS нямаха шанс. Така че в тази посока ще има някакво, как да кажа, взаимно приближаване на двете философии. Вероятно, Мерцедес трудно ще излезат от своя канон, от поставянето на шасито сравнително хоризонтално към пистата, но ще имат по-различна конфигурация. При Ферари това категорично ще бъде така. И вече въпросът е кой ще се справи по-добре в тези подобрения и изменения, които ще направи водещи отбор. Факта, че ще бъдат запазени гумите от 2019 година, също беше важна новина. Дори по време на тестовете в Абу-Даби си личеше, че Ферари вече познават много по-добре работата на гумите. Нямат тези проблеми, които ги спънаха в първата половина на 2019 година. Чисто механично при изграждането на колата, като височина на шасито, твърдост на окачване и така нататък и така нататък. Поведение на гумата във въздуха. Данните са им по-ясни и при всички тези обстоятелства би трябвало, при положение, че и самия отбор вече е по-подреден. Ние
разписахме подробно в списанието и за това, кои са новите хора в Ферари, как са разположени в отбора. Последния брой също имаме подобен материал. Всички тези промени, които бяха направени вътре в самата структура. Сега, дали ще има и промяна в стратегически отбор, отдел, където категорично нещата не вървяха в добра посока. Игнасио Роеда, не знам дали ще запази поста си на главен стратег, но тъй или иначе, дори една фигура да излезе от общия пъзел, все пак вече новите хора би трябвало да дадат своя принос за успеха на отбора. И така в заключение, това, което наистина се очаква е най-малко Ферари да бъдат много по-близо до Мерцедес в практически по-голям брой състезания от това, което стана през 2019. Още от самото начало на шампионата да бъдат изключително изравнени силите. В това число, разбира се, слагам и Red Bull, защото Red Bull също започнаха малко в страни с известно изоставане. Идеите на Нюи този път не проработиха при премахването на елементите по предното крило. Тяхната аероконцепция също се нуждаеше от много корекции, за да тръгне колата във втората част на шампионата, да спечели макс 3 победи. И си мисля, че ще наблюдаваме едни коли, които вероятно ще си приличат много повече, отколкото през 2019 година ще имат и много по-близки резултати на пистите. Но действително, особено при Ферари, тъй като те са обект на повечето въпроси, които сте изпратили, очакванията са за едно по-силно представяне. Няма да има тези сътресения, ако ще ти в ръководството, тъй или иначе Матия Биното ще остане, защото една нова смяна в най-важната позиция в отбора ще бъде според мен пагубна. Така че това е, което така може да обобщим като информация от Ферари, просто промени и в задвижещата система, и в аеродинамиката, и приближаване до това, което видяхме при Мерцедес през 2019 и Red Bull. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.